Ако си пушил дълги години и най-накрая си спрял, вероятно си мислиш, че белите ти дробове ще се изчистят сами. Но нека ти кажа суровата истина. Щетите вече са нанесени. Натрупаните през годините токсини от пушенето не могат просто да изчезнат от тялото ти. Това се случва, защото дробовете ти са задръстени с гъста, лепкава слуз, която не можеш да изкашляш. Тя се е наслоила по стените на дихателните ти пътища, като тежко одеяло от токсини, което ги притиска и не им позволява да се разширят. Вместо свеж въздух, всяко вдишване минава през този задушаващ слой, който ден след ден затруднява белите ти дробове, изтощава ги и им пречи да работят така, както природата ги е създала. Това не е просто неприятно. Това буквално краде кислорода от тялото ти. Задух, кашлица, хрипове през нощта, умора от най-малкото движение. А най-ужасяващото, това може да продължи завинаги, дори ако вече не пушиш от години. Защото проблемът не е само в цигарите. Проблемът е в щетите, които вече са нанесени върху белите ти дробове. Добрата новина е, че има начин да обърнеш този процес и да прочистиш белите си дробове веднъж завинаги. И то по естествен начин, без лекарства и без да чакаш с години, за да се почувстваш по-добре. Но това, което наистина ще те изненада, е, че това решение е толкова просто, че повечето хора дори не подозират, че съществува. Преди да ти разкрия как можеш да се избавиш от тази слуз и да сложиш край на кашлицата и задъхването, трябва да разбереш нещо важно. Дробовете ти все още не могат да се изчистят сами. И има конкретна причина за това. Тази причина стои в основата на постоянната кашлица, която не спира дори месеци след като си спрял цигарите. Задуха и тежестта в гърдите, които усещаш докато изкачваш стълбите. Гъстите храчки, които усещаш заседнали в гърлото си всяка сутрин. Белите дробове имат естествен механизъм за самопочистване. Но точно тук е уловката. Те се самопочистват само и единствено, ако този механизъм работи правилно. В белите дробове има микроскопични власинки, наречени цилии. Те са като миниатюрни метлички, които трябва постоянно да избутват навън слузта, токсините и замърсяванията. Но когато си пушил години наред и в допълнение към това си дишал замърсения въздух в големите градове, тези власинки се разрушават. Изследвания показват, че при дългогодишни пушачи цилиите са с до 30% по-къси и по-слаби в сравнение с хора, които никога не са пушили. Какво означава това за теб? Слузта се натрупва и остава заседнала в дробовете. Тялото ти не може да я изхвърли естествено. Кашлицата става хронична, но не носи облегчение. Задухът се влошава, защото дробовете не могат да се разширят напълно. Бактериите се задържат в слузта, което води до инфекции и възпаления. Именно задържането на тази слуз е причината да усещаш дробовете си тежки, да се давиш от кашлица всяка сутрин и да се задъхваш дори при най-леките физически усилия. Ако не направиш нищо, този проблем няма да се реши сам. Ако тази слуз не бъде премахната, ще продължиш да се давиш в кашлица. Вече знаеш, че дори след като спреш да пушиш, дробовете ти не могат да се изчистят сами, защото натрупаната слуз остава там, задушавайки дишането ти. И докато стои, тя не само ти пречи да поемеш пълноценен въздух, но също така създава идеална среда за бактерии и възпаления. Това означава, че с времето проблемът не просто ще остане, той може да се влоши. Но има начин да премахнеш тази слуз и да помогнеш на дробовете си отново да дишат свободно. Представи си, че можеш да натиснеш рестарт на дробовете си, че можеш да изчистиш всичко, което пушенето е оставило след себе си, без лекарства, без години чакане, без безкрайна кашлица всяка сутрин. Това вече е възможно. Запознай се с Lungwort комплекс. Първата по рода си билкова формула, която не просто прикрива симптомите, а помага на белите дробове да се възстановят отвътре. Създаден специално за хора, които искат да премахнат слузта, да си върнат свободното дишане и да се отърват от задушаващата тежест в гърдите. И най-важното, прави го по напълно естествен начин, защото Lungwort комплекс не действа като поредния сироп за кашлица, който временно облегчава проблема. Той атакува самата причина за затрудненото дишане, увредените цилии и натрупаната слуз, която задушава дробовете ти. Всяка капсула е заредена с 14 мощни билки, витамини и антиоксиданти, които действат в 3 етапа. Рестартират естествения механизъм за прочистване на белите дробове, разтварят натрупаната слуз и я извеждат от организма, укрепват и защитават дробовете ти. Но трябва да знаеш, че Lungwort комплекс не е просто поредната комбинация от съставки. Това е цяла система за белодробна детоксикация, която работи отвътре навън, премахвайки натрупаната слуз. Всеки изминал ден без действие е ден, в който дробовете ти остават задушени от токсини и слуз. Не чакай докато дишането ти стане още по-трудно. Не чакай докато кашлицата стане постоянна. Не чакай докато е твърде късно. Кликни линка по-долу и спаси дробовете си, преди щетите да станат необратими.